Здравейте! Годината е 2025 и вие записвате графика си на хартия. Това видео е точно за вас. Без значение дали управлявате медицински център, стоматологична клиника или сте лекар, зъболекар, терапевт, масажист, козметик или друг специалист. MedSchedule е за хора, които са осъзнали нуждата си от дигитален график. Ще ви демонстрирам как само с няколко клика можете да запазите час. Ще видите и всички функционалности, списъкът с потребители, календара, графиците, работното време, всичко, което ви е нужно, за да запазите час според предпочитанията. Софтуерът ни е достъпен както от компютър, така и от мобилно устройство на български и на английски език, като в последствие лесно може да се добави и друг език по ваш избор. Гарантираме ви, нашето приложение ще ви спести време. И така, нека да започнем с демонстрацията. За да добиете по-добра представа какви са възможностите на MedSchedule, ще използваме един от нашите клиенти, медицински център в Стайков град Бургас. Приятно гледане! Ще започнем с вписването. Горе в дясно имаме бутон за логин. Ще въведа данните на управител, потребителско име и парола, като това е най-високото ниво на достъп в MedSchedule и дава пълен контрол върху настройките и управлението на системата. Виждате, зареждани се навигационното меню в ляво. То включва календар, специалност, графици и потребители. Отваряме потребители. И тук виждаме целият списък от потребители, които са част от медицински център Стайков. Разделени са по име, имейл, мобилен номер, длъжност, като тук това е тяхната роля. Тя може да е роля на асистент, на регистратор, на специалист или на управител. Ако структурата на вашия бизнес е изградена по друг начин и имате други роли, ние лесно може да ги добавим или да редактираме сегашните. Съществува и възможност за добавяне на потребители, както и на тяхното редактиране от тези два бутона тук горе в дясно. Добавянето става чрез въвеждане на потребителско име, парола на потребителя, негов имейл. В случай, че е специалист, може да добавим и тук долу неговата специалност. Да речем акушерка. Няма да създавам такъв потребител за момента. Ще ви демонстрирам и редактирането. Избира се потребителя, който ще редактираме. И на бутона горе в дясно може да променим неговото потребителско име, телефонен номер, специалностите му, имейл, имена, двуезичност на български и на английски, както и профилната му снимка. Като цяло меню потребители може бързо и лесно да управлява достъпа и информацията на всеки член на вашия екип, но тази секция е вътрешна и тя не включва данни и информация за вашите пациенти и клиенти. Продължаваме с календара. В началото имаме търсачка по име или специалност. Ако въведем кардиолог, виждаме всички кардиолози от клиниката, а също и по име може да намерим търсения от нас специалист. Избираме го и виждате, че ни се зарежда неговия индивидуален календар. Тук в случая зареждаме седмичния календар. Дните са от понеделник до неделя. Горе в ляво имаме часове, а тук са записаните прегледи. Като обикновено се въвеждат имената на пациента и неговия телефонен номер, както и отбелязване дали прегледа е първичен или вторичен. Те са с различна продължителност. Вторичния, тук виждате 10 минутки. Първичния е 20. Тази червена линия показва текущото време, т.е. всичко над нея като прегледи е минало, а след нея са предстоящи прегледи.
При избор на някой от прегледите виждаме датата и часа, както и отметка дали се е явил или прегледът е отменен. Тук виждаме кога е добавен, с какви данни и от кого, кой е неговия автор. Тук може да сменим изгледа, вместо седмичен да е дневен. Виждаме същата информация, но в друг формат. Тук е момент да ви покажа и как се създава преглед. Заредил съм предварително календара. Скролвам докато избера подходяща свободна кутийка. Нека да е тази в 12:50. Кликам два пъти. Зарежда се форма, в която се попълва име и телефон на пациента. Тук се отбелязва вида на прегледа, неговия статус. Накрая се потвърждава чрез бутона готово. Това е. Следващото меню, което ще демонстрираме, специалност. Избираме от списъка желаната от нас специалност, например хирург, и се зарежда календарът с часовете на всички специалисти в тази област. Тук са 4. За разлика от основния календар, който показва графика само на един конкретен специалист, тук се визуализират всички лекари с тази специалност. Календара отново е разделен на кутийки с заштрихована и незаштрихована част, като заштрихованата е извън графика, незаштрихованата част представляват поленца, които могат да бъдат запазени в последствие от регистратор. Менюто е особено удобно, когато регистратор трябва да запази част за пациент, който няма предпочитания към конкретен специалист. Така лесно могат да се прегледат свободните часове на всички налични специалисти и да се избере най-удобното време. Като календара тук е представен в линеен план и може с тези стрелкички да променяме датата, за която ни е нужно да проверим календара. Идва ред и на графиците, едно от най-досадните неща за правене, когато са на хартия. Ние обаче имаме решение, нашия дигитален график. От навигационното меню избираме графици и виждаме списък с всички графици. Тук имаме повече от 12 страници, а може би се сещате потребителите, които по-рано показах, бяха единствено в 5 страници. Това означава, че някои от лекарите имат повече от един график. Един активен и други, които са за предходни периоди. В случая избираме произволен лекар, Ваня Господинова, като нейният активен график е маркиран в зелено, а другите са неактивни, те са нейни стари графици. Имаме начална и крайна дата, интервал между прегледите, продължителност на първичния в случая 20 минути, продължителност на вторичния 10 минути. От тази стрелкичка виждаме работното време за графика и в случая тя работи от понеделник до петък. Имаме начален и краен час. Почивка от 12 до 12:30, като тази почивка всъщност се вижда и в нейния индивидуален график в календара. Когато изберем Ваня Господинова от календара, ние виждаме тази обедна почивка и тук съответно няма възможност да се запазва час. Вторник, сряда и четвъртък от 12 до 12:30, ограденото в зелено. Добавянето на нов график за съществуващ специалист е много лесно и удобно. Просто избираме желания график, кликаме на плюсчето. Автоматично се създава нов график с данните, съответно имената, продължителността на първичния и на вторичния преглед. Единствено остава да се въведе началната и крайната дата на графика. Демонстрирам и как става редактирането или изтриването. От работното време маркираме си произволен ден и просто променяме информацията, която е нужно. Изтриването става по същия начин с кликване на бутона. Накрая ще ви покажа и как работи приложението ни на мобилно устройство, като ще използвам симулатор с iPhone 16 Pro.
Предварително съм се вписал с специалист, в случая с лекар, като ни се зарежда начален екран. Той включва работно време, прегледи и график. Информацията е разделена на кутийки, като първо се показва следващия работен ден, в случая това е 5 юни, следващ почивен ден. Имаме и кутийка за първия свободен час. Тя беше създадена за случаите, в които ви се обаждат пациенти и искат да запазят час при първа възможност. Вие можете лесно да си отворите телефона, да погледнете хоумскрина и да отговорите веднага кога е първия свободен час, който пациента може да запази при вас. Имаме следващ преглед с дата и час. По-долу график, начало на графика, край на графика, както и календарни дни до неговия край. А най-отдолу имаме продължителност на първичния и на вторичния преглед, в случая тя е 15 минути. Избираме календара, добре е познатия ни календар. Той включва информация за запазените часове с данни за нашите пациенти, техните имена и телефонни номера. Тук виждаме първия свободен час, че е в 15:30, като тази информация имаме от началния екран. Първия свободен час може да се види от тук. След това ще ви покажа и профила. В това меню имаме информация свързана с профилната снимка на потребителя, неговите имена, потребителско име и имейл. Имаме опция за смяна на езика, в случая на български и на английски, в случай, че предпочитате мултиезичността. Легенда с цветовете от нашия календар, както и връзка с поддръжката и най-накрая изход от системата. Това беше всичко от мен. Надявам се, че видеото ви е харесало.